Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес съм решила да си поговорим за моето творчество и да ви разкажа малко повече за моята първа стихосбирка, как тя се появи на бял свят, какво ме подтикна да започна да пиша стихове и да ви разкажа малко повече за моето творчество. За тези от вас, които отскоро ме следват в социалните мрежи, може би сте видяли, че в момента пиша и приключвам първият си роман, който се надявам съвсем скоро да види бял свят и да достигне до вас по най-добрия възможен начин. Но голяма част от моите последователи вече знаят, че аз имам издадена стихосбирка, която е много важна и специална за мен. Тя се казва Изповед. Важна е, защото е събрала парченцата от душата ми в един момент, в който наистина ми беше трудно да премина. За мен тази книга и тази стихосбирка е изключително вълнуваща, защото това е една сбъдната мечта за мен. Това е доказателството, което ми е нужно, за да продължа да творя, защото на времето, когато книгата беше още една обикновена идея, много голяма част от хората, които бяха около мен тогава, не повярваха в моите възможности, не повярваха в това, че аз наистина ще издам тази книга и ще успея да събера достатъчно стойностни текстове, за да може те да достигнат до крайния читател. Затова за мен тази книга е толкова специална, толкова важна, защото с нея аз си показах, че мога да се справя с всичко, което имам силно желание и страст да направя. Може би за някой от вас ще бъде чудно как автор може да пише стихове, след това да пише роман и така нататък. Не смятам, че това е нещо проблемно. Напротив, аз се възхищавам на хора, които могат всеобхватно и да разгръщат таланта си в различни посоки. Това е за мен страхотно. Може би го оценявам толкова дълбоко, защото самата аз съм такъв човек и такъв автор. Знам, че поезията не е нещо, което се чете на ежедневна база. Знам, че поезията не е нещо, което се харесва на всички, но днес реших да направя това видео, за да ви разкажа малко повече за моята книга, за моята стихосбирка и да ви разкажа малко повече през какво съм преминала и по какъв начин се породи идеята за тази книга. В тази стихосбирка аз съм събрала стиховете, които съм написала в, така да кажем, под влиянието на много силни емоции. Разбира се, голяма част от стиховете са свързани с любов. Цялата стихосбирка е посветена на любовта, преди нея, след нея и така нататък, след нейната поява, след като тя преминава и така нататък. Тук ще може да забележите, че книгата се разделя на 3 основни етапа, които са самото влюбване, след това преживяването на несподелената любов и накрая последният етап е намирането на себе си, намирането на свободата и, как да кажа, спасяването от тази негативна емоция. Смятам, че на доста хора би била полезна тази книга, но нека се върнем малко по-назад в началото, как се роди идеята. Като цяло поезията винаги е била на много специално място в душата ми. Още като ученичка имах бях силно впечатлена от Яворов и от неговите творби, не само от него, разбира се, но той беше оставил най-силен отпечатък в мен. Аз започнах да пиша по-сериозно стихове в студентските си години, така че това е времето, в което започнах повече да чета поезия, повече да се интересувам и тя да придобива за мен по-специално място. Стиховете са писани наистина с много любов, затова винаги казвам, че тази стихосбирка е като парченце.
откъсната от душата ми, защото наистина в нея съм вложила всичките си емоции и цялата си любов, която съм имала и съм преживяла през този период. Тук определено ще се запознаете и ще се припознаете в доста стихове, смея да твърдя, защото не бих могла да кажа, че начинът на писане и стилът на писане е нещо, което ще бъде разбрано и ще допадне на всеки, но всеки би могъл да открие себе си в парченцата от моята душа. Така че за това искам да ви обърна внимание с този клип и да ви разкажа малко повече, да ви споделя през какви емоции съм преминала и по какъв начин се е осъществило това цялото нещо и как стигнах до това да я държа в момента в ръцете си, защото мога да повлияя на някой положително и ще се радвам, ако успея да вдъхновя някой млад писател или автор или някой, който иска да се занимава с това нещо, да го направи, защото, пак ви казвам, много е важно да повярвате в себе си, много е важно да повярвате в своя талант и да го видите въпреки всички думи, които са казвани от хората около вас в тази връзка. Смея да кажа, че вие самите най-добре знаете дали бихте издали това, което пишете на хартия, дали бихте искали то да достигне до крайния потребител. Разбира се, много лесно е да се каже, нали, пишете там някакви редове, издавате там някакви неща, но да вложите душа и сърце в стихове, в книга, в роман, няма значение в какво. Ако сте способни и имате силното желание да го вложите и желаете тази любов и тази енергия да достигне до хората, то определено бих ви препоръчала да не се страхувате и да следвате мечтата си, разбира се, ако това е вашата мечта. Много ще се радвам, ако има хора, които са прочели вече моята стихосбирка и са усетили някаква емоция вследствие на стиховете ми, да споделят в коментарите каква емоция са придобили и въобще по какъв начин тази книга е успяла да ги докосне. Доста коментари получавам в социалните мрежи, за което съм изключително благодарна. Много се радвам, когато има положителна отсрещна връзка и когато мога да разбера, че съм успяла да достигна по някакъв положителен начин до сърцето на другите хора, на читателите ми. Благодарна съм за това нещо, защото ако има цел, която в момента имам във връзка с тази книга, то е да вдъхновя хората, да ги накарам да се свържат със своята душа, да се замислят какво изпитват, какво усещат, какви чувства от какви чувства са завладяни. Така че ако има дори един човек, който е успял да се припознае, който е почувствал някаква топлина вътре в душата си, то за мен това означава, че тази книга е постигнала своята цел. Разбира се, няма да ви отекчавам още много с нея, просто исках да ви споделя по какъв начин се зароди тази идея, по какъв начин достигна тя до хората и ако мога да бъда полезна на някой с съвет или с побутване, така да се каже, то приемете това видео като точно такова побутване, направете го, изпълнете мечтата си, направете така, че тя да стане реалност и никога не се отказвайте. Това е, което е много важно, защото ето и в момента продължавам да пиша, продължавам да творя, въпреки че живота вече стана много сложен и труден за всеки един от нас, но когато истински обичаш нещото, което правиш, няма кой да те спре по пътя ти. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било полезно. Надявам се така разкриването на малка частица от мен да е успяла да помогне на някой, който има нужда от това. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако такъв тип видеа ви харесват, може да се абонирате, да харесате видеото, да ме последвате в останалите социални мрежи. И съвсем скоро ще се видим със следващото книжно видео.
Чао!